Вижте, право на клип на моя, може ли така да се снима? Сигурно. Има ли много хора? Ние трябваше третото да я снимам. Третото трябваше да я снимам. Елева тук, къде слагам? Степи, покажи изтечената банка ли. Идея да снима. Аз ще те покажи изтечената банка ли, къде го къде. Къде го къде, къде го виж маската. Какво си да тъги? И горе от тъги. Абе, Вълчо! Аз след това може да пусне на това в интернет. Да? Аз може да направим като си ти. Искаш повярно, вижда се. Да, бе, снимай така как прави. Чакай, показвам, не, аз вече понеже го снимах, сега показвам къде му е работното място. Не, показвай как работи, може да си гледа. Това е. Можеш ли го снимаш? Не. Карай го си познава, че това ще объркаш. Какво ще обърка? Той има ли Не нещо? си да подаш пред. Реално отпрети. Не. Може ли? Има. Не е съжаляла още. Еми не знам. То докато не го спрем, ще решим. Така ли? Няма ли колко пак? Тя го срещна? Ами тя? Да го спираме? Не, чакай да видиш, да започне печката да е заеда. Не разсмивайте, че мърдам с камера. О, така си ми обидвал. Обидна. Чай да го снимам. Да знаем за кои се въпрос. Клипа не го спирай, гледай тук. Не го спирам, бе. Спирай, че се окача после. Стане! Вземе телефона, прави там нещо, там се върши суши и е по-май. Там се на маската, това беше. Сега ще имаш как го вкарвам в печка. Вешко ще става... Аз съм в Норвегия. Дей! Имаш печката. Не знае колко метра. Айде, спирай.